Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте. Четете ли книги? Да. Не. Понякога да. От време на време не остава време и за книги, но да, като цяло. Не. Защо? Еми, обичам повече да играя на компютър, на телефони и други неща. Нямам време, живея в чужбина и нямам как да си ги набавям, чета по някой път по интернет. Рядко. А имате ли си любим автор? Не, няма. Ами напоследък най-много съм се зачела върху Яворов. Габриел Гарсия Маркес, защото той нали наскоро почина, лека му пръст. Той ми е сега любимия. А всъщност нямам любим, то това е много труден въпрос. Какво значи любим автор? Какви са тези въпроси? На мен любимата книга ми е... Първо, авторката много любима ми е Изабел Алиенде. А пък от нея... Или Къщата на духовете, Портрет в сепия. Може ли си любима книга? Ами, много обича да чета Лили чудото. И имаше още една... и Пипи дългото чорапче, тя е много забавна. Хитър Петър е любимата ми книга. Хари Потър и Философският камък. Каква литература обичате? Ами предимно поезия, българска напоследък. Фантастика, може би. Класическа руска литература чета. Повече за мистерии, драми. Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте.